Здравейте! Днес ви взимам с мен в DM, за да ви покажа някои от новите им продукти. Започваме първо с Maybelline и тяхната нова спирала. След това се насочваме към Bell Cosmetics, за да ви покажа техните течни гланцове за обемни устни. А от Catrice ви показвам новите им течни червила Shine Bomb. Преминаваме към Essence и тяхното олио за устни, както и червилото. Имат нови пачове за очи и една много красива палитра. Сега ще я видите, просто се влюби в нея с изключително красиви цветове. От Trendy Up намираме нов серум за устни. А от Balea нов боди и пилинг лосьон. Нов пилинг за почистване на лицето. Както и новият им балсам за почистване на лице, все още не съм го тествала, но мисля да си го